Никога до сега не сме имали по-важна кампания от тази. Като компания с над 20 годишна история, Градус участва в множествено рекламни и благотворителни инициативи, като първите, разбира се, с доста по-голяма публичност от вторите такива. Уникалното на тази кампания е, че тя съчетава двете в едно и единствената цел на това нещо е да влече колкото се може повече хора и компании да вземат участие в тази хубава кауза за набиране на средства за деца в неравностойно положение. Това само по себе си прави тази кампания най-важната за Градус до този момент. И още в момента, в който Фондация за нашите деца дойде с предложение за тази кампания при нас, ние знаехме, че това ще бъде една много трудна задача, набирайки средства за строителството от самите строителни материали, до изграждането на къщата, до всеки един детайл в обзавеждането на къщата и още повече започвайки с имот, който Столична община дари. Ние, знаейки колко ще е трудно, ние приехме това като едно голямо предизвикателство и го приехме като лична кауза. Към днешна дата сме да твърда, че сме поставили основите на една кампания, която има потенциал да набере едни много сериозни средства за тази кауза и големият успех на тази кампания е, въвличайки в себе си три сектора, работейки заедно ръка за ръка, като започнем от бизнеса, през неправителствената организация в лицето на Фондация за нашите деца и местната власт в лицето на Столична община. Тази кампания беше една естествена стъпка в нашето развитие. Ние почти четвърт век се грижиме за нашите клиенти и сега смятаме, че е време да разширим нашия обхват, да направим нещо и за по-широк кръг от обществото. Това нещо започна още с нашата първа кампания, която обърна внимание на водата в пилешкото месо, което към днес ние смятаме, че подобри значително качеството на храната, която българина слага на трапеза си и в частност пилешкото месо. Тази кампания, която ние в момента заедно с Фондация за нашите деца и Столична община предприехме, смятаме, че е една изключителна възможност за всеки един клиент, купувайки си нашите продукти, да допринесе за доброто бъдеще на нашите деца. В крайна сметка всички смятам, че ще се обединим около факта, че няма нищо по-важно за нас от частството на нашите деца.